He's my wife and all. Holy shit. Мотор, къде трябва да бъде, бе? А, ето. Точно преди мен. О, Кит Бъни тъпчо. Ти си един ръп. Това беше яко. Сега най-сетне стигнах. Да. Какво ще ми даде? Голд? Да! Да! Уууу, как се радвам, че ми даде голд. Сега мога да отида и да взема пака! И... Сериозно ли? Тя трябва да се ебават с мен. Hey. Hey. That's pretty good. Охо. Четвърти стрим. Не е много зле за сега. Айде, всичко ново на Body Shop. Ето това е. О, един нов спойлер, супер.
Мисля, не правиме колата Абизмо. Просто не знам как се оправя това. Знаеш как се изключва? Е, как да не знам, бе? Как да не знам, бе, пине? Ама, верно, знаеш как да го изключиш. Да ми кажеш да го изключиш този бавен режим. Защото просто ме ядосва. О, как има... Тойотка на Фиестата, бе. Бръм-бръм. Тая кола е много бавна. Но е добра за дрифт. Абе, да я знам. Я, бе. No name? С това no name не се сеща много. Така много си мисля, че си пинеца, защото като гледам по логото. Малко. Я, бе. Ей, сега ще видим. Не. Знам, че си ти. Споко. Павката. Павлинчо. Да знам, спокоен. Пинеца, къде... кога ти даде канала му, бе? Защото както аз помня, този канал беше негов.
И ти си го направил. Защото като гледам Майнкрафта картинката, аз я правих тази картинка. За папката. За Пинчо, да кажем. Да. Я чакай. Фак. Фанак ли са венове? Я чакай. Ей, сега ще се обада по Дискорд да видим. Пине, стрима ли гледаш? Да. Ето как, ето как просто знам. Виж как знам. Какво става? Е, стрим! 4:10. Ма, пара, тя игра на телефон, не? Да. Nitro Speed, no limits. Окей. Nitro Speed. Аз мога и да спра стрима и да играем, например. Ти у Майнкрафт, нали? Не, не го спирай. Искам да го гледам. Какво качество. Окей. Okay. Сега трябва да суперчарджвам нитрото всеки път. Пропуснах 3 пъти поне. Ама ти знаеш как да се изключи този бавен режим, защото аз не знам. Не знам, аз как. Абе, трябва да потърца в YouTube направо как се изключа този бавен режим. Това забавя на стрима. Аз тук, що минах състезанието на моя екран, все още не съм. Защото нали аз гледам стрима от компа, за да виждам и коментарите. Не, сега вече съм... Сега е да го спра този стрим. Ти още ли си сега родител? Не, не съм. Вече не съм. О, сега ще минава Hard Race. Аз вече пуснах. Аз вече пуснах другото състезание. То е Hard. Много е забавено просто. Бум. Сега не мога да спрецакам на това състезание, защото... Ще бъде като някакъв нуб. Аз имам премиум акаунт на Майнкрафт. Да. Добре. Е, сега извън, брат. Окей. Чули? Да.
А, как се чу просто, като си взе слушалките. Не знаеш колко гадно се чу. Да. Нищо. Само, че ако бех аз с слушалки, щях просто да... Йо, боже мой. Щеше да стане. Някъде от 11 или 12. Не знам. И какво ти искаш целият ден да направиш всичките две стрима? Не, ще ги продължа и утре, защото днес трябва да ходим на рожден ден. На? Един приятел на тати. Аз ще завърша този стрим след малко. Да мина още 2-3 състезания и... Тогава ще цъка малко мъца. Къде? В кой сервер? Ами... Не знам, ти в кой сервер играеш, някакъв платен? В премиум сервер игра. Защото имам премиум акаунт. С твоето? И сега премиум акаунта. Е, да. Моли един. Знам дали след като един работи, всички ще работят. Не, не работят всички. За един долар, надали ще работят всички. Дабах на един акаунт вулкан и той ми ги даде. Оф не акаунт, а вулкан и акаунт е випил. И той ти го подари. Вчера си един приятел направи 37 долара на банка. Е, бахта работа. Да, наистина. О, твой. Отключих Black Market. Искахме да ги отрубим и загубихме. Ау. Това беше много тъпо. Защото можехме да си вземем нож. И ако аз играя някаква фейк CS просто. Аз играя една фейк CS. Коя зла, нали? Да. Зато всъщност е почти същото. Същото, обаче съвсем различно. Съкъм ми вече и Overwatch. И Overwatch съкъм вече. А? Кога си купила Overwatch, бе? Е, бах ти кеф. Вече съм 110 лева. И съм супер добря. И цъкам дипо един с Вили. Я не го с него скарни ли сте ме живота? С Вили? Да. Изобщо и не знам за Вили какво той прави. Ето. Сега ще прави едно последно състезание. Да отключа чаптер 2. Ще доста упърна тая игра, като гледах стрима. Аз за първи път изтегли в началото на декември. Тама някъде. Тишко ми я показа и аз се изтеглих. Станах много добър. Сега па станах още по-добър. Защото нали аз бех я изтрил, а изтеглих я с нощ и почнах днеска на ново всичко. И станах по-добър отколкото бех. Искаш ти малко шум за стрима ти. Окей. Ай, аз мога си давам шум за стрима също. Айде, 9% остат. Айде, спечелих това състезание, сега набързо ще тунинговам колата и изключвам стрима. Но! Ма, това гледа ли те въобще? Да, гледа.
Ме не пуши. Я. И двама гледат. Единия съм аз, защото нали гледам какво коментари гледам. И мочоп. Форт Фиеста. Там няма кей за него. Аз имам от тихо път. Я да видим fucking Abysmal Cars. Как ще изглежда... Ето е това голфче, what the fuck. Я влезла в стрима и да видиш голфче, как ще изглежда след малко. Кът заради. Влезла в стрима да видиш. О, Тишко е тук. Ко правиш, Тише? Апаличката ли е Тишко? Не. Скорпиона. Оня Пеги е Скорпион? Да. Паничката е тегло, не забравяй. И той вече не е паничка. Че космато човече. Не, постига се още някъде, като не знам кога се постига за лех. О, виж какво бебче. Тишко, виж какво бебче съм. Арек седмичка. Порше, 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 порше. Аз всъщност мисля... Аз си купувам някакъв скапан компютър за 800-700 лева. Ще му смена процесора и видеокартата. Платката. Ще се обърках. Видеокарта е, да. Да, окей. И откъде ще взимаш телкоп? Поне знам. Взия нека скапан комп. Опа. Еми, айде, това ще бъде всичко от стрима. И аз телевизор.